Здравейте, хора! Миналата седмица ви показах моето предложение за конфигурация от средния клас на производителите Intel и Nvidia. Съвсем скоро може да очаквате и такова видео за Radeon и за Ryzen. Тази конфигурация, която виждате тук, включваше процесора Core i5-13600KF, двете видеокарти RTX 4060 и 4060 Ti, както и две по 16 GB DDR5 памет на Fury, работещи на 5200 MHz. Днес ще изследваме въпроса, коя от двете видеокарти си заслужава повече и също ще отговоря на някои от въпросите, които възникнаха и спекулациите, които възникнаха в коментарите от предишното видео. Целият хардуер, който виждате в днешното видео, е предоставен от Ion Computers, вашето място за избор на геймърски компоненти и периферия, разбира се, с код за отстъпка AndroVlog. Едно от нещата, които може би предизвикаха най-много дискусии в коментарите в предишното видео, беше избора на процесор. Този път се спрях на Core i5-13600KF. Той отговаря на условията да е в средния клас на Intel, но същевременно това е един от най-силните процесори за гейминг към момента. Което е важно, защото днес ще демонстрираме възможностите на двете видеокарти RTX 4060 и 4060 Ti. Не искаме те да се представят под възможностите си. Някои хора разбраха това и одобриха този избор, други питаха защо не ползваме по-бюджетната опция, например Core i5-13400F. Това е най-ефтината i5-ица. Вече стана ясно защо не ползвах него, особено при RTX 4060 Ti исках да имаме най-доброто представяне. Ако обаче сте по-притиснати от към бюджет и особено ако сте се спрели на по-ефтината видеокарта. Има какво да се направи, сега ще ви покажа как едно такова PC би изглеждало и колко би струвало. Както виждате, Core i5-13400F е с почти 200 лева по-ефтин от 13600KF. В допълнение при него може да минем и с боксовото охлаждане, което смъква цената с още около 270 лева. Заради Turbo Boost обаче на процесора аз все пак би ви препоръчал да си оставите водното охлаждане, но ако бюджетът ви не ви позволява, може първоначално да си карате с боксовото и после да апгрейднете. Накрая, тъй като 13400F не е отключен процесор, няма нужда да вземате дъно с чипсет Z790, не че е задължително да го правите и при 13600KF, но все пак. И едно по-ефтино дъно може да смъкне цената с още около 200 лева. Така че ако сте склонни да направите тези компромиси и да изберете сравнително по-слабия процесор, може да смъкнете немалка част от цената на тази конфигурация. Нека сега разгледаме видеокартите. Имаме RTX 4060 в изпълнение на MSI и RTX 4060 Ti в изпълнение на Palit. Ако погледнем спецификациите, между двете карти има сериозна разлика в броя на CUDA ядрата. Тези на 4060 Ti са близо 1300 повече. Иначе по всичко останало картите много си приличат. И двете имат Ray Tracing ядра от трето поколение и Tensor ядра от четвърто поколение. И двете имат 128 битова шина на паметта и 8 гигабайта GDDR6 памет. Като 4060 Ti има и версия с 16 гигабайта, с каквато обаче не разполагаме за днешния тест. Едно от нещата, които предизвика дискусия, беше представянето на картите на 4K. Като цяло, днес ще тестваме хардуера на трите резолюции, но трябва да направим уточнението, че 4060-ките не са предвидени да бъдат 4K карти. Те са по принцип предназначени за безкомпромисен Full HD гейминг и също така за 2K гейминг. Започвам с може би най-солидния и сложен тест, който проведох. Той е на играта Cyberpunk 2077. Казвам най-сложния, защото този път исках да изследвам резултатите на трите резолюции при три различни настройки. В един вариант имаме Ultra Preset без Ray Tracing и без DLSS и Nvidia Frame Generation. Във втория вариант включвам Ray Tracing, но отново без да подпомагаме с изкуствения интелект и да видим как ще се справят картите тогава. И в третия вариант, по молба на някои зрители, ще включат DLSS и Frame Generation при включен Ray Tracing на Ultra и да видим тогава какви ще са резултатите. За да не става твърде объркващо, първо ще ви покажа резултатите на RTX 4060 Ti и след това ще добавяме в графиката за сравнение да се покажат и резултатите на RTX 4060. Това го правим при този тест, защото е с повече резултати и данни. И така, на резолюция 4K се потвърждават думите ми, че този вид видеокарти не са предназначени
по принцип за такава резолюция. Без Ray Tracing и DLSS изкарахме невъзможния за игра резултат от 27 средни кадри за секунда. При включване на Ray Tracing нещата станаха още по-катастрофални с едва 10 кадри за секунда. Когато на помощ ни дойде DLSS и Frame Generation, вече получихме първия приемлив за игра резултат от 66 средни кадри за секунда. Вече на 2K нещата се подобряват значително. При чистото рендърване без Ray Tracing изкарахме 62 средни кадри за секунда. С включване на Ray Tracing нещата спаднаха отново до неприемливите 25 кадъра, но с помощта на изкуствения интелект вдигнахме нещата до цели 140 средни кадри за секунда на Ray Tracing Ultra. И накрая, на Full HD традиционно рендърване ни даде цели 99 средни кадри за секунда, никак не е зле. С Ray Tracing, но без DLSS изкарахме за първи път поносим резултат от 44 средни кадри за секунда, а като включим DLSS вече имаме цели 190 средни кадри. Извода, който може да се направи, е, че инструментите подпомагани от изкуствения интелект и тенсор ядрата, това са DLSS и Frame Generation, дават много солидни резултати хора. Разликата между 25 кадъра в сравнение с 140 кадъра при 2K или 44 срещу 190 при Full HD или дори 66 срещу 10 при 4K е доста впечатляваща. Не знам, вие кажете според вас това ли е бъдещето на гейминга, доколко според вас се забелязва разлика в качеството на картината с DLSS в сравнение с традиционното рендърване. Аз лично не мога да кажа, защото нямам чак такъв опит, играйки точно тези заглавия. Тук от бенчмарка, така като го гледам, не виждам голяма разлика. Нека сега сравним и резултатите на същите тестове с картата RTX 4060. Виждаме, разлика естествено има. Най-заслужаващи внимание разлики са на 4K с включен DLSS. При по-силната карта имаме 66 средни FPS, докато при другата карта кадрите в секунда са под 60. Също както и на 2K с изключен Ray Tracing и DLSS при RTX 4060 Ti имаме 62 средни кадри за секунда, докато при 4060 те отново са под 60, а именно 49. Следващата игра, която ще ви покажа, също е AAA заглавие и една от по-новите игри, които аз лично цъкам в момента, това е Dead Island 2. На Ultra Preset може да видите резултатите първо на 4060 Ti. Очевидно на 4K нещата не изглеждат супер добре. С едва поносимите 46 кадри за секунда, вече на 2K и на Full HD нещата значително се подобряват, като и в двата случая кадрите са над 100. На същата графика може да видите за сравнение 4060 очертава подобна картина. Много добри резултати на 2K, макар че са малко под 100, и отлични резултати на Full HD, на 4K, обаче положението не е розово. Продължаваме с Forza Horizon 5, още една любима моя игра. Настройките са както винаги Extreme Preset и тук без изненада на 2K и Full HD имаме много добри резултати. 4060 Ti дори достига над 100 FPS и на двете резолюции. На 4K се борим да сме около 60 с 4060-ката, а с 4060 Ti се справяме малко по-убедително с 73 среден FPS. Нека сега обърнем внимание на Shadow of the Tomb Raider, един ветеран в жанра. Тук проведох отново два вида тестове на трите резолюции с и без Ray Tracing. Настройките са както винаги на Highest Preset, тъй като и тук са много резултатите. За да е по-прегледно, първо ще ви покажа само тези на RTX 4060 Ti. Както може да се очаква, на 2K и на Full HD имаме чудесни резултати. Дори с включен Ray Tracing на 4K обаче се вижда лимита на нашата карта, като тя изкарва под 60 средни кадри без Ray Tracing и е на границата на допустимото за игра 35 средни кадри за секунда, ако включиме Ray Tracing-а. Прави уточнението, че тестовете са без DLSS. Нека сега добавим и резултатите на 4060-ката и виждаме отново на 2K и на Full HD имаме убедително представяне, но не и на 4K. Следващата игра, която тествах, е Horizon Zero Dawn на Ultimate Quality без DLSS. Тъй като DLSS вече стана супер разпространен и го има почти навсякъде, постоянно трябва да правя уточнението дали правим тестовете с или без DLSS.
По подразбиране може да се каже от тук насетне, че го правя без DLSS. Кажете според вас, трябва ли да правя повече тестове с тази опция включена? Причината да я изключвам е, че тя не ни показва чистото рендърване на графиката, тъй като резолюцията може динамично да се променя, да се добавят кадри и така нататък. От друга страна обаче, тя действително много подобрява представянето без чак толкова видимо да влошава качеството и според мен повечето геймери всъщност биха ползвали тази опция, така че за да покажем представянето в реалния живот, който геймерите биха имали, може би е хубаво да показваме и тази опция. Пак, вие кажете. И така, на Horizon получихме под 60 кадра на 4K, при 4060 Ti сме доста близо до тази цифра, 55 средни, докато при по-малката и сестра имаме по-далече сме с 46. Но останалите резолюции обаче и двете карти се справят доста убедително, което разбира се не ни изненадва, като 4060 Ti успява да поддържа над 100, включително и на 2K. За накрая съм оставил 3 състезателни шутера, както и специфичният тест на процесора, така че не бързайте да си тръгвате. На класиката CSGO, максимални настройки, без изненади, имахме страхотни резултати над 100, дори на 4K и на двете карти. На Fortnite, компетитив настройки, отново много убедително представяне и на двете карти. RTX 4060 Ti успя да направи почти 200 средни FPS. На 2K и на Full HD резултатите отиват доста над 200. И последната игра, която тествах, Call of Duty Modern Warfare 2, второ издание. На екстрим настройки с изключен DLSS. Тук на 4K се получава една от съществените разлики между двете карти, защото докато RTX 4060 Ti успява все пак да поддържа малко на 60 средни кадри, то по-малката и сестра не се справя в това отношение и даде резултат от едва 44 средни. На останалите резолюции обаче и двете карти дадоха много добри, убедителни резултати, над 100 средни кадри за секунда. На 2K 4060 изкара 81, което пак е повече от окей. За да завършим с тестовете на конфигурацията, нека обърнем внимание и малко на нашия процесор Core i5 13600KF. Cinebench R23 получихме 23835 точки на мултикор теста, т.е. почти 24 000 точки. За сравнение, Ryzen 7 7800X3D дава резултат от около 18 000 точки на мултикор. На сингъл кор пък получихме близо 1900 точки, което е малко повече от 1700-те, които получаваме при 7800X3D. И така, видяхте колко добре се справи нашата конфигурация с игрите. Това бяха едни от най-подробните тестове, които съм правил в последно време. Остава въпросът за кого са предназначени картите RTX 4060 и 4060 Ti и най-вече коя от тях повече си заслужава. Това, което успяхме да разберем е, че за резолюции от 2K и Full HD тези карти се справят повече от убедително. Също така, ако цъкате по-леки заглавия, дори и на 4K няма да имате проблем. На по-тежичките игри обаче 4K определено не е резолюцията за тези карти. Колко голяма е разликата между тях двете и заслужава ли си да купиме по-скъпата 4060 Ti? Ако погледнем цените, виждаме, че 4060 Ti върви за около 900 до към 1000 лева. Докато обикновената 4060 идва на доста по-скромната цена от около 700-800 лева. Почти в някои случаи е 300 лева разликата. Естествено, 4060 Ti ви дава повече FPS на игрите, така че ако търсите максимално доброто представяне на 2K резолюция в бюджет до 1000 лева, това е картата, която е за вас. Като цяло обаче, моята оценка е, че там където 4060 Ti се справя убедително на 2K и на Full HD, там, макар и с малко по-слаб резултат, също така убедително се справя и обикновената 4060. Там, където видяхме, че 4060 не се справя, най-вече на по-тежките заглавия на 4K, там логично и 4060 не се справя. Малко бяха граничните случаи, както на Call of Duty на 4K, където можем да кажем, че тук Ti-ката се справи, а другата по-скоро не се справи. Така че, ако искате да си сглобите конфигурация от среден клас за 2K гейминг и сте притиснати от към бюджета, то вие няма да загубите страшно много, ако си вземете по-ефтината от двете, според мен. Ако пък планирате да цъкате на Full HD, както все още много хора правят, то тогава
още повече се накланят везните в полза на 4060-ката. Какъв ще бъде отговорът на AMD в най-новото им поколение? Съвсем скоро може очаквате от мен сглобяване на конфигурации и тестване с двете най-нови видеокарти от средния клас на Radeon. Това са RX 7800 XT и 7700 XT. Това са 12 и съответно 16 гигабайтови карти, които идват в интересни истината на малко по-високи цени от 4060-ките и ще ги видим и тях какво представляват. Това беше всичко от мен за сега, хора. Линк към хардуера ще намерите в описанието. Ако сте пропуснали как сглобявам това уникално PC тук, може да цъкнете видеото. Чао, чао!